неравноделно лято. Ако очаквате лято по часовниковата стрелка, ще трябва да ви изненадам. Или търсейки сигурност в правилните форми, да ги разтегнем. Или сигурен пристан под сянка от облаци. Не и тук в царството на снопа от светлина. И тъкмо когато мислим, че траекторията ни е все нагоре, ще се отправим отново надолу. Но като акули ще сме постоянно в движение, в едно неравноделно лято.